Здравейте, в MoneyBG днес ще си говорим за текстил. Защо всъщност текстилната индустрия е един от най-големите глобални замърсители и какво е мястото на България всъщност в тази индустрия и в замърсителите. Тук на гости ми е Невена Давидова, консултант на Българска асоциация Кръгов текстил. Днес ще си говорим и за екологични спестявания от прилагане на кръгова икономика в текстилния сектор в България и за още много други така екологични и бизнес теми, свързани отново да кажем с текстилната индустрия. Здравейте! Здравейте! Да започнем всъщност с отговора на този въпрос. Безспорно текстилната индустрия е един от големите глобални замърсители. Защо обаче това е така? Това е факт. И се радвам, че все повече се обръща внимание на тази тема, защото малко хора си дават сметка какво стои всъщност зад невидимите процеси по производство и потребление на текстил. Текстилната индустрия е една от най-ресурсоемките по отношение на добив на първични ресурси, емисии, които се генерират, употреба на вода, употреба на земя. Мога да дам няколко примера. Интересен факт е, че всъщност емисиите, парниковите емисии, генерирани от текстилната индустрия, са повече от емисиите на секторите авиация, морски транспорт и железопътен транспорт. Това изненада, сигурен съм, за много от нашите зрители в момента. Така е, защото хората са свикнали, когато мислят за замърсители, да мислят през по-директните такива, като авиацията, например, и транспорта. Но пак казвам, текстилното производство е свързано с много процеси, които всъщност вредят на околната среда. Добре, какво е мястото на България всъщност сред тези глобални замърсители? Защото ние сме свикнали да възприемаме България като малка държава, но в крайна сметка ние сме част от, нали, от Европа и от така някаква голяма текстилна така индустрия е, по един или друг начин. Така е, но все пак България, в България потреблението и производството на текстил не е толкова силно застъпено. По-скоро България има принос към генерирането на текстилен отпадък, на който Европа обръща все по-голямо внимание, и то заради нарастващите количества на бързата мода, на все по-честата смяна на гардероба, на все по-сериозното потребление на текстилни артикули и дрехи. За България конкретно мога да дам пример. За последните 10 години потреблението на облекла е нараснало с 40%, а всъщност генерираният текстилен отпадък с над 50%, около 7 кг е текстилния отпадък на човек само за една година. А какво означава кръгова икономика в текстилния сектор, в текстилната индустрия? Така наречения кръгов текстил. Така наречения кръгов текстил, точно така. Нека да го обясним това, защото е интересно. Това е текстил, който, така простичко ще го обясня, текстила да бъде максимално дълго употребяван. Да се удължи живота на текстила, което включва практики по, на първо място, по разделното събиране на текстилния отпадък, по неговата правилна обработка, включително и ръчна, по осигуряването на оползотворяване във високите нива на йерархията на отпадъците. Това означава повторна употреба и рециклиране, защото за разлика от другите материални потоци, текстилният отпадък всъщност е характерен с това, че много висок процент от него може да бъде употребяван повторно или да бъде рециклиран за различни нужди, било то в индустрията, било то за последващо потребление в други сектори. Госпожо Давидова, Брюксел със сигурност така от години наред се говори, Европейския парламент мисли за различни регулации, които да намаляват всъщност отпадъка в текстилната индустрия. Какво е всъщност новото и има ли нещо ново всъщност в момента, в края на, знаем сме, на този Европарламент? Така е. Европейската комисия все по-сериозно работи в тази посока и са факт редица регулации. Те са даже вече десетки, да, по отношение на текстилната индустрия и засягат както производството и създаването на едни кръгови по-устойчиви продукти, така и последващата обработка на текстила, когато той вече не е нужен, т.е. когато се превърне в отпадък. Може би близкото нещо, което предстои да се случи, е да се въведе задължително разделно събиране на текстилен отпадък на територията на всяка страна членка, по подобие на останалите материални потоци, които и в момента се събират разделно, като пластмаса, стъкло, хартия и така нататък. Това трябва да се случи от 2025 година. Но изграждането на подобна система има различни аспекти. От една страна, това е осигуряването на равнопоставен достъп на всички граждани на територията на цялата страна, т.е. система с национален обхват.
чрез позиционирането на специализирани контейнери, които са конкретно за събиране на текстил и съответно създаването на правила, по които след това този текстил, след като бъде събран, бъде обработен, подготвен за повторна употреба или рециклиране. Казвате правила, говорим за нормативна законова уредба, държавна, общинска или как? И това. В момента всъщност е, може би, на финалната права съгласуването и одобрението на рамковата директива за отпадъците, което няма да се случи в този парламент обаче, защото в момента все още тече обсъждане с Европейския съвет и вероятно ще се случи през есента окончателното приемане на конкретните правила и стъпките по въвеждането им. Така че очакваме есента да има по-сериозно развитие по тази тема и съответно всички тези правила трябва да бъдат транспонирани в националното законодателство. А възможно ли е всички тези правила европейски, че по тях да бъдат третирани всъщност всички членки на Европейския съюз по еднакъв начин, защото предполагам, така, в България ситуацията е една, в Швеция е по-различна. Това е идеята, да бъдат третирани по един и същи, начин, за да се изградят ефективни национални системи. Те трябва да бъдат финансово обезпечени, защото за тези дейности по обработка на текстилния отпадък стоят доста ресурси и хора, защото той трябва да бъде обработван ръчно. Няма как да се случи само с автоматизирани процеси. Има специфики, които се определят на ниво държава и те засягат, например, определяне на конкретни цели по отношение на текстилът, който трябва да бъде подготвен за повторна употреба или за рециклиране. Това е много важно, за да може да се прилагат наистина принципите на кръговата икономика, в които се следва така едно високо ниво на йерархията на отпадъците, където на първо място е предотвратяването на отпадъка и веднага след него са повторната употреба, поправката на дрехи, обувки и след това вече рециклирането. А вярно ли е, че до края на тази календарна година, 2024, всъщност и българските производители на текстил и българските потребители ще трябва задължително да плащат екотакса? Така информация се беше появила или това не е съвсем така? Това е част от финансовото обезпечаване на системата. Да. Със сигурност трябва да се осигури финансов ресурс. И тежка ли ще е за бизнеса? Предполагам, че... Все още не е решено какъв ще е размера на тази такса. Всъщност това е една от дискусионните точки, които все още не са решени на ниво Европа и се появяват различни срокове 18 месеца, 24 месеца, 30 месеца, но това е времето, в което имат държавите да въведат въпросните такси след приемането. Въпросното приемане ще се случи септември месец. И тази такса всъщност ще засяга по някакъв начин не само производителите, а по-скоро тя е за лицата, които пускат на пазара дрехи и обувки. Тоест това касае не само българските производители, но всички, които оперират на българския пазар. И тези такси ще се събират в всяка държава членка, според това къде е пуснат съответния артикул. Но все още не е решено дали това да бъде твърда сума или по-скоро логичното е да се определя на килограм, да речем, пуснати дрехи на пазара, за да е горе-долу балансирано все пак отежняването. Не може един чорап и едно яке да бъдат с една и съща такса. Но това са част от дискусионните въпроси, които все още предстои да бъдат решени. Как точно ще се случва финансовото обезпечаване на системата? Един такъв въпрос, който според някои от нашите зрители може и да е клише, обаче винаги се задава, когато си говорим за екология и за мен той наистина е важен. Той е всъщност как всеки един от нас, чрез личния си пример може да допринесе за това да има по-малко замърсяване, защото така често сме свикнали да си мием ръцете с това, че нали, глобалната индустрия по текстил или пък по каквото и да е, че бизнеса, нали, той е той, който трябва да внимава, че държавата трябва да регулира. Обаче всъщност със сигурност личния пример е това, за което много отдавна и Европейския парламент призовава от своите трибуни, така, всъщност всеки един от гражданите на Европа. Нека да поговорим държавата... за това и как, да обясним как всъщност ролята на държавата е да даде рамката и да структурира процеса така, че той да се случва ефективно, да работи, да се създаде необходимото доверие в тази система и пълна прозрачност, за да са наясно гражданите какво се случва с този текстил, с който те се разделят. Вече
По отношение на гражданите, тук наистина опира въпроса и до лична отговорност и осъзнатост. Ние последните 3 години положихме доста усилия, реализирахме доста информационни кампании, за да подпомогнем разделното събиране, да подготвим населението. Да, има ли промяна? Преди няколко години, да кажем преди 5 и сега, вашите впечатления в България? Имаше. Ние стартирахме пилотно в Столична община с няколко специализирани контейнера и непрекъснато се разширява мрежата. В момента нашите членове оперират в 49 общини, има 355 контейнера за разделно събиране. Съответно, количествата, първоначално имаше така един по-сериозен ръст. За момента като че ли се запазват нивата на разделно събран текстил, но това са все системи, които съществуват на доброволен принцип. Мога да дам пример, защото вярвам, че хората могат да предприемат някакви действия едва когато видят смисъл от това, защото може да им се струва незначително да сложат ненужните си дрехи в такъв тип контейнер за разделно събиране, да речем, или да се постараят да удължат живота на дрехите си, като ги подарят на някой. Но само с 1 кг разделно изхвърлен текстил, това като пример са, да речем, едно пълто, 2-3 чифта дънки, да, или 3-4 ризи, така, или някакъв тип тениски. Те променят въглеродния си отпечатък и то в позитивна посока, защото това води до редица екологични спестявания. Примера с 1 кг, който дадах, е равносилен на количеството емисии, които ще са спестени, равни на, да речем, една LED кружка да свети 8 месеца без прекъсване. Или пък 2 дни работа на голям хладилник. Това е едно пълто. Да. Пак да кажем на нашите зрители или някакво чифта дънки. Така че има значение. Примерите са много. Ние сме подготвили доста такива в... Да, какво е това всъщност, което ли донесохте вие? Ще го покажем и на нашите зрители. Това е документ, който показва през реални примери как се променя чрез промяната в поведението на хората или с прилагане на добри практики, реално как се променя отпечатъка върху околната среда, какви екологични спестявания се генерират. И всъщност тук сме анализирали конкретно за България. Защото България е един от добрите примери. Ние не сме свикнали, не сме свикнали да сме използвани като добър пример. Точно така. Но по отношение на кръгови практики за текстила, имаме много добре функционираща индустрия, която повече от 25 години се занимава с обработката на текстил, домашен текстил, на дрехи, на обувки, които са предварително събрани точно по този начин, за който сега си говорим. И тази индустрия функционира дълги години, хората имат достатъчно опит, не са една и две компаниите. Във Варна се обособил нещо като такъв текстилен хъб, осигуряваше обработката и подготовка за повторна употреба и рециклиране. Т.е. сектора при нас работи с приоритет върху именно повторната употреба и рециклирането на текстил. Видях книжката, направи ми впечатление веднага като отворих, така има пример за добрите европейски практики. Това искам да ви попитам и аз. Ние си говорихме с вас и в предварителния ни разговор всъщност, че ще дадем примери на нашите зрители за добрите европейски практики, когато говорим за текстилна кръгова икономика и за добрия личен пример. Кои са тези държави, които са отличниците в Европа и от които трябва да взимаме пример? На първо място е Франция. Те са въвели такава система за разделно събиране. Огромна индустрия в страната за текстил. Там системата се развива много бързо и в много положителна посока, защото там около 40% вече е количеството на разделно събрание текстил. В България колко беше, извинете? Ами в България все още няма много точни сметки, но е много малко. Средният процент в момента за Европа е под 4. Около 3,6% е за разделно събран текстил. Това са практики, 40, които прохождат все още на ниво Европа. Другия положителен пример са скандинавските държави. Те там поставят и доста амбициозни цели. До 2025 година искат да събират 50% от пуснатия
текстил на пазара. В България все още са малки количества, около 3000 са на годишна база. Казвате скандинавските страни, които знаем, че са така едни от най-развитите европейски икономики и най-богатите. В същото време обаче там има и един друг такъв феномен. Там е така много модерно в последно време да се носят и дрехи втора употреба. В България обаче сякаш има предразсъдъци, по-скоро свързваме хора, които имат по-малко доходи с носенето на такива дрехи. Нещо, което не се разбира по този начин от скандинавците. Но дори по този начин могат да. Това е тенденция, която се променя. Да. Защото все повече и проучвания го показват, че всъщност младите поколения се обръщат към повторната употреба, защото тя е екологичен избор за тях. Те са наясно, че това води до спестявания и е по-щадящо околната среда. И всъщност това е начин, по който те се противопоставят на свръхконсуматорството. Така че в магазините за втора употреба дрехи се срещат все повече хора, за които това е целенасочен избор от една страна. Хора не са бедни, да. Абсолютно. Той има и доста магазини, които са винтидж магазини, да. Специализирани за по-скъпи марки. Има такава мода и сред известните личности да демонстрира такъв тип поведение. Така че при нас тази тенденция е валидна. И нещо друго. Дрехите, които са в тези магазини, те са издържали дълго време и те са произведени от качествени материали. Противопоставям го веднага на бързата мода и на дрехите, които ние често наричаме дрехи за еднократна употреба, защото те са едно две изпирания, просто не стават повече за носене. Така че има промяна на този стереотип. Да не говорим, че някои от тия дрехи, за които говорите, част от които така знаем, че идват и от Китай, понякога могат да бъдат и опасни, но това е друга тема. Но също тук пак засягаме аспекта с въздействията върху околната среда и върху човешкото здраве, защото всъщност в обработката на текстилните артикули включват и много процеси с употреба на химикали, които наистина могат да бъдат вредни, ако не се правят както трябва. Отново регулациите са важни пак. Да, този път става въпрос за регулациите, които са още касаещи създаването на продукта, защото ние в момента трябва да се справим с целият този текстилен отпадък, който се генерира в западните общества предимно, но за да се справим с този проблем и да го ограничим, друга част от регулациите засягат устойчив дизайн на продуктите, т.е. още от създаването на текстилните продукти да се мисли за това как те ще бъдат потребявани и след като вече са ненужни за някого и така стигнат края на своя живот, как могат да бъдат рециклирани. В момента това е много трудно, защото повечето продукти са произведени от смесица от различни материали. Но това не предполага рециклиране, така нареченото от нишка в нишка, така че рециклиран текстил да се прави рециклиран текстил. В момента на ниво Европа само 1% от дрехите се рециклират в нов текстил. Дори това, което виждаме по етикети за рециклирани материи, те често са от пластмасови бутилки, които са събрани. Така че голямото предизвикателство е да се въведат практики за рециклиране и процеси, които да осигурят подобно рециклиране и създаване на дрехи от едни неизползвани дрехи и да се създават други дрехи. Глобално погледнато, Европа ли напредва най-бързо? Спрямо, да кажем, Съединените щати, Азия и в този ред на мисли, кой е най-големия в света замърсител в момента? Аз мисля, че знам отговора, но все пак да видим дали ще се изненадам. Ами, то зависи от пазарите, в които се реализират западните общества, със сигурност Щатите и Европа, но отпечатъка всъщност е преместен в Азия, защото там е изместено производството. И когато говорим за отпечатък, е добре да се замислим и за социалния такъв, защото много често пренебрегваме социалните фактори. А всъщност те са също много силен компонент и важен в така нареченото устойчиво управление. Условията на труд, зачитане на човешки права и така нататък са други аспекти, които са в фокуса в момента и на добрите практики, и на европейските регулации. Но основната част от производството е изместена, да,
В Азия. В Азия, всъщност. И... В Азия. И всъщност отпечатъка на Европа и на Щатите е свързан с потреблението и с излизането от употреба. Отпадък всъщност остава в тези общества. Остава в тези общества, да. Аз знам, че сте подготвили някои интересни примери, някои от тях, ако искате в момента да прочетем на нашите зрители. Вие казахте част да, от тях. Да, аз тъй като вярвам всъщност в това, че хората могат наистина да се убедят през практика и примери. За 3 години членовете на Българска асоциация Кръгов текстил успяват да обработят и да ползотворят ефективно повече от 100 000 тона текстил. И ако си говорим за екологични спестявания, това, например, са спестени емисии и въздействия върху климата, които са равни на емисиите от 1,7 милиона автомобили. Всъщност, съпоставено, това са 3/4 от всички автомобили в България на годишна база. Друг пример, който мога да дам, спестено е производството на дрехи и използване на обработваема земя, която би изхранила 330 000 европейци за една година също. Понеже засегнахте темата и за химичните вещества, използвани в другите процеси, свързани с обладисването и обработката на текстилните тъкани, спестяване има и в това направление. Точната цифра, мисля, беше 14 000 тона, но сравнението е по-важно. Спестени са химични вещества, опасни такива, които са равни на почти един път и половина теглото на Айфеловата кула. Wow. Аз обичам да говоря през примери, затова давам точно такива, за да си представят хората. В същото време, благодарение на разделно събраните дрехи и обувки предимно, е предотвратено производство на пластмаса. И понеже текстила често е сравняван с пластмасата, наричана е новата пластмаса именно заради въздействията. Тук ще дам примери с пластмаса. Това количество спестяване само за 3 години и само в България е равно на количеството пластмаса необходимо за производство на 5 милиарда пластмасови бутилки малки. Мисля, че с тези примери нашите зрители със сигурност дори да се съмнявали някои от тях. В момента са убедени колко е важно това, за което говорим. Всъщност и как трябва наистина всеки от нас да допринася за намаляването на тези емисии. Да се върнем обаче към края на нашия разговор отново на бизнеса. Така, от доста години вече българския бизнес се научи, особено по-големите компании, не само всъщност с това да е в крак с новото време, да бъде по-еко, да залага на тези неща, защото те са важни в цяла Европа и не само, разбира се. Когато говорим обаче за българските компании, точно които са част от бизнеса с дрехи, от текстилната индустрия, там как стоят нещата в сравнение с, да кажем, нашите съседи, Румъния, Гърция, Сърбия? Ами, за производството не съм сигурна, че мога да коментирам и да е наистина релевантно. Мога да говоря за практиките по отношение на текстилното оползотворяване. В Гърция, да речем, те първо започват да мислят за изграждането на подобна система. Това казвам, при нас има вече доста позитивни примери. Те са абсолютно на доброволни начала все още от бизнеса. На бизнеса. Да. Ами да, за да се образоват хората, за да се подготвят за тези мерки, които предстоят да бъдат въведени, да се създадат навика, да изхвърлят ненужните дрехи. В Румъния също има все още малко фирми, които се занимават с това. Но по отношение на производството и българските производители, и останалите държави ще бъдат засегнати по един и същи начин. Просто трябва да мислят още на ниво създаване на продукта, какви материали използват за създаването на тези дрехи. И да въведат така нареченото устойчиво мислене още на ниво дизайн и производство на продуктите. А означава ли това, че ще е по-лесно тази промяна, че ще е по-лесна за големите компании и че ще бъдат по-силно ударени, да кажем, представителите на малкия бизнес или не? Не е така. Най-вероятно да, но това изискване... Големите компании мислят за темите, свързани с устойчивост и с управление на въздействията си върху околната среда и обществото. Но в България има и производствени фирми, които произвеждат дрехи за по-големи марки. И всъщност при тях изискванията ще дойдат от глобалните компании, които работят с тях, като част от бригата на доставки или от пазарите, на които оперират и реализират продукцията си, защото от една страна ще има по-сериозни регулации, от друга страна тенденциите, които се променят по отношение на очакванията на потребителите и на обществото, няма как да не рефлектират и върху това.
Тоест, можем на финала на нашия разговор да кажем, че вероятно всъщност ще оцелее, както и в много други така, сектори от икономиката. И тук бизнесът, който е най-адаптивен, който така мисли за бъдещето и който е най-адекватен. Разбира се, това са глобални тенденции, които засягат и нашия пазар. Независимо дали бизнесът е малък или голям. Ами да, просто стига по различни канали до бизнеса. Или през регулация, или през техните партньори на други пазари. Но това са пак два аспекта. Едното е по отношение на производството на дрехите, вече втори аспект касае потреблението и последващото обработване на този текстил, който вече не е нужен и се превърна в отпадък. Благодаря ви за този разговор. Сигурен съм, че сме били интересни и полезни на нашите зрители, които вярвам, че дори и сред тях да има такива, които се съмняват в това, че могат да допринесат с личния си пример, независимо дали са част от бизнеса и част от текстилната индустрия, с личния си пример за това да се намалява въздействието на околната среда. Сигурен съм, че вече сме допринесли за това да мислят по този начин и да знаят, че са участници от нещо глобално и че всеки един от нас всъщност може да променя наистина. Надявам се и забелязваме промяна. Да, промяната. Вие казахте, че дори говорихме си за това преди 5 години, ако сравним и сега, вече промяната се вижда. Да. Се надяваме, че след 5 ще сме още по-напред, но щом сме изпреварили в някои отношения Гърция, мисля, че нещата вървят към така положителна насока. Ние можем насока. Да сме добър пример по отношение на оползотворяването на текстилни отпадъци. Благодаря ви за този разговор с Невена Давидова. Си говорихме за текстилната индустрия като замърсител и за мястото на България в нея, която освен така някои все още така догонващи моменти, всъщност е един добър европейски пример, но разбира се има още много път да се извърви. Невена Давидова, консултант на Българска асоциация Кръгов текстил. Това беше от нас.